Да, ще дойдеш тук и ще видиш. Ще питаш. Дай, да видиш как карат. Да видиш как карат. Какви ти? Молодци. Цял живот. Цял живот. Кача се, але и почва. Да се опитва да се върти. Има едно детенце с учител там. Едно момиченце. И викам, ще гледаш. Ще гледаш да правиш същото, което правят тия. И тя прави. Давай, бина нататък, тук отваря се. О, чакай, това не може. Чакай, трябва да чакай. Давай. Давай. Се качаме в нашата кодличка, нашия Chevrolet Chrysler.